Този ден продължава. Ние с моя гост в студиото, Евгений Кънев, започнахме да нищим въпроса за доставките на синьо гориво и цената на синьото гориво от Газпром. Същевременно ще погледнем и към другите алтернативни източници. Енергийният експерт Васко Начев също е част от този разговор, който ще започнем. Здравейте, господин Начев. Здравейте. Заговорихме се с господин Кънев за това, че много политици, аз го казвам като човек, който стои тук и всеки ден идват политици в студиото, една част от тях казват, че е добре да подновим разговори, договорни отношения с Газпром, защото газа един вид като цена е по-евтин от Газпром. Така ли е обаче? Дайте да разнищим това твърдение. Преди да стигне до цената на било то руски газ, било една или друга борса, хубаво е от тук насетне на тези политици да задавате и въпроса, тези особено, които искат да подновиме разговорите, защото договора все още е действал с Газпром, под различно от това, което прави до момента Булгаргаз, е как те си представят нещата, отивайки на такъв вариант, че ние ще имаме козове в евентуалния арбитраж, който така или иначе ще се случи, независимо дали Газпром подаде или Булгаргаз. Това е главният въпрос от последните дни, особено вчера след този кризисен щаб, който имаше някакво заседание, където участваха и синдикат. Да, видяхме го и се обяви как е неизбежно да не се обърнем към Газпром в тази ситуация. Отказахме ги онези 6 от 7 танкера американски газ, защото нямало слотове за разтоварване, твърди служебната власт. Поръчахме си само един и се оказа, че вчера на брифинга ни казаха до септември газ има, октомври няма подсигурени количества. Господин Кънев, освен за този завой, който в момента виждаме, че прави служебния кабинет, кажете вие за конкретно за цената. Да вярваме ли на политици, които защитават така тезата, че трябва да възобновим договорни отношения с Газпром, които наистина господин Начев е прав, ние имаме до края на годината разписани такива, защото цената на газа е по-евтина от всичко това, което имаме налично като алтернатива. Така, значи да разграничим две неща. Едното е текущия договор, който в момента изтича към нова година. И на практика това какво означава? Че ние трябва да се лишим от сигурните доставки, които бяха осигурени. Започнете първа преговори с Газпром, които днес сме края на август, за да може да осигурим за още няколко месеца газ. Нали? Евентуално, ако бъде коректен Газпром и ни го праща, така да се каже. Защото на практика сигурността също е много важна. Не само каква цена на сигурността, дали го има газа въобще. Знаем, много страни в Европа нямат газ, въпреки че имат изрядни договори, въпреки че са готови да плащат в рубли. Това е едно. Второто нещо, което е, трябва да се каже на българите, че досегашната формула, по която ние имаме договор и който трябва да изпълняваме, предключва две неща много елементарни. 70% от цената, която е на борсите, в холандската борса TTF, с индекса, който в момента е около 300 евро, цената подлежава 300 евро, това означава, че компонентата 80% ни гарантира веднага 210 евро цена. Нали, до тук. Отделно има... Да. Какво казвате? Не е по-евтин. 70% е 210 и отделно имаме около 30 евро от нефтената част, която е 30%, около 230-40 евро би трябвало да е цената или приблизително в този порядък. Само до това означава преведено в лева, нали, защото цената в България е в лева, около, да кажем, 420-430 лева. А сега? А в момента, да. В момента газ, което възбуди много протести, Булгаргаз продава на 300 лева. На 300 лева. Това означава, че реално, ако почнем с да търгуваме с Газпром от тук нататъка, това означава, че трябва да се дигне цената, за да не търпи загуби самият Булгаргаз. Още трябва да се дига цената от тук нататък. Добре. Господин Начев, препознавате ли тези числа и сметки, които сега направи господин Кънев? Да, напълно. Те са повече от ясни. С една малка корекция.
30%, които той говори, са точно 10,50 евро на мегават час. Тоест към 210 трябва да прибавим 10,50, става 220 евро, тоест 435-6 лева би струвал газа към днешна дата по формулата, която ми е доставен. И сега, понеже казват, че всички други плащали в рубли, първо това не е вярно, и второ, ние сме от малкото страни, тези първите три де-факто, които бяхме посочени с пръст назидателно, ние плащаме авансово. Тоест, нашите пари ще отидат някъде, незнайно кой ще работи с тях и евентуално да чакаме благоволението на Газпром да ни транспортира газ срещу тези пари. Докато всички други, които непрекъснато се повтарят как Германия, Австрия, Италия, не знам си още кой, получавали газ по същите условия. Не, не е така. Те плащат след като са си получили газ, което е, има много сериозна разлика. Така или иначе, вие сте получили стоката, а вече кой ще работи с парите ви, това няма никакво значение. Нали така? Само, да. Господин Кънев иска да добави нещо. Искам да добавя нещо много важно, че ние сметката, която направихме заедно с господин Начев, се касае условията преди спирането на газа. Формулата преди спирането на газа. Значи две много важни неща, ако продължим по условията на Газпром. Първото нещо, което ние плащаме на страна, която на субект, който не е страна по договора, тъй като има вкарани, и второто нещо, че има вкарани двама, поне двама нови посредника. Единият е този, който конвертира и който занимава с превалутирането, нали? А второто нещо, което е всъщност посредника на борсата, реално през който става самото превалутиране. А ние не знаем техните комисиони, те едва ли са техна сметка, те ще бъдат за наша сметка. Тоест със сигурност цената, която сме имали преди, няма да е същата, която реално сме получавали. С други думи, има наценка на тази цена, която вече коментирахме, и аз съм сигурен, че ще стигна точно това, което говоря. 440-50 лева. Извинявам се предварително за следващия ми въпрос към вас двамата, защото сте експерти, не сте политици. Обаче тази тема с доставките на синьо гориво си стана политическо-енергийна, бих казала аз, и геополитическа също така. Искам да ви попитам, какъв е вашия коментар тогава, след всичко това, което казахте сега на нашите зрители, като изчисления, които направихме заедно в студиото, за този завой, който прави служебната власт? Това чисто политически завой ли е? И нямаме ли алтернативи? Ако само позволите да кажа две изречения по това, което анонсирате. Знаете, политическото говорене е в повечето случаи изпразнено от към съдържание. Какво прави служебното правителство? Те много добре си знаят, че резултата от каквито и да е разговор ще бъде отрицателен, но за да угодят на всички тези, които вчера там са виждаха... Всички разговори имате предвид с Газпром ще бъдат отрицателни или... Разбира се, че с Газпром. Да, да, за Газпром. Нали? Ма защо Митрофанова, нали, излезе и каза, че можем да започнем пак да си взимаме... Госпожа посредницката няма какво друго да каже, освен да се опита да извади Газпром от неблагоприятната ситуация, в която се намира. Защото в тази ситуация, както Българгаз всеки божи ден си пуска заявките и няма отговор от усрещната страна, нали, така си дават сметка, че отивайки в арбитраж, по-голям шанс за спечелване е на Булгаргаз, отколкото на Газпром. И именно за да бъде изваден Газпром от тази ситуация, тя казва, ма вижте, има, няма никакъв проблем, това е въпрос на политическо решение. Извинявайте, това показва само едно, че тя прави всичко възможно да постави Газпром в по-благоприятна ситуация. Нищо повече. Госпожа Митрофанова не е страна по този договор, за да казва разбрах дали има Какво тогава прави служебния кабинет? Казвате, опитва се да угоди на всички. Ма това докъде ще ни докара, след като ние
Като теглим чертата, ако вярваме на думите на енергийния министър вчера, ние за октомври нямаме газ. Ма това не е вярно. Вижте, кажете и това тогава, преди месец, не е вярно. Да. Само да, нещо да кажа. Преди месец се казваше, че за септември нямаме газ. Сега се казва, че за октомври. А когато една компания работи от днес за утре, т.е. от месец за месец, няма как два месеца преди това да има сигурност в доставките. Ние имахме такава потенциална възможност с тези 7 танкера да добавим още втората третина от уравнението доставка на газ. Не го направихме с мотива, че нямало слотове. Извинявайте, ама министър-председател на Гърция каза това. Няма такова нещо. Никой до сега не ни е питал дали има или няма. Ако отворите обаче на Ревитуса страницата и видите, да, действително няма свободен капацитет за 1 кубически метър. Това обаче не означава, че няма възможност за разтоварване там. Слотовете за разтоварване, да. Капацитета като цяло. Капацитета на Ревитуса е запълнен на 50%. Добре. Разбира се, имате резервация за 100%, но имате свободен, вече резервиран капацитет за останалите. Добре, господин Начев. Връщам топката тук в студиото при господин Кънев. А тогава, ако сте съгласен с това, което каза господин Начев, отново ли сме изправени пред геополитически избор, в която ситуация служебния кабинет прави този избор? Отказваме се от американските танкери в втечнен газ и гледаме към Газпром, респективно към Русия. Сега, точно искам да обясня за зрителите за какво става въпрос геополитически. Значи, в момента газът е най-важното геополитическо оръжие на Русия във войната срещу Европа. И със спирането на доставките към Европа, заради което реално се помпа тази цена на борсата в Холандия, която е в нашия договор също, определящ цената ни с Газпром, на практика по този начин той се опитва първо да напомпа цената и така създаде ситуация на тревожност в цяла Европа и съпротива срещу политиката на Европа във войната с Русия. И второто нещо, което да предотврати пълненето на хранилищата с газ през зимата, за да може тогава още по-сериозно да се чувстват тези проблеми. С други думи да кажем, че TTF, този индекса в Холандия, който влиза в нашата цена, е геополитическото оръжие на Путин. Какво правим ние? Ние вместо да бягаме от този индекс и се опитаме да се снабдяваме с газ, нали, съответно да кажем от други места, ние точно обратното, ние се опитваме да предотвратим всякакви доставки от други места, като Хенри Хаб, нали, от Америка с танкерите на Шиниер, и да се вкопчим в този индекс, който рочно бъде помпа, за да може да плащаме повече и повече. Вижте ли каква абсурдност? Говорим за какъв тип защита на националните интереси става въпрос. Господин Начев, има ли какво да добавите по този въпрос, за да задам финалния си въпрос към вас? Да, само искам да добавя, че когато ни беше предложена тази оферта, тя беше с 30 евро по-ниска от TTF референтна цена. Сега вече не е 30, сега е 48 долара, тъй като цената на Хенри Хъб стои сравнително стабилна, докато виждате какво става на TTF. И затова, както казва и Евгений, идеята беше да се откъснеме от този лост на Русия като влияние върху ценообразуването на газа, който се доставя за Европа. Но, за съжаление, нашите хора пропуснаха този златен шанс. Сега, както се казва, ще гониме дивото. Добре. Финалният ми въпрос към вас, господа, е: има ли риск наистина да има газова криза у нас, т.е. да има недостиг на газ? Защото господин Начев каза всичко това, което се говори от септември, пък октомври, че нямало предвидени количества и така нататък. Не, вижте, не била точно така. Значи газ ще има и винаги ще има. И ще не ще и самият кабинет го призна. Те започнаха, ако се спомняте, първата пресконференция с това, че няма газ. А вчера самият министър каза, че газ има страшно много газ, зависи на каква цена. Но цената също зависи от политиката на нашето правителство, как полагаме решенията. Когато пропускаме възможности и залагаме ден за ден танкери да поръчваме, то естествено, че се оскъпява самия газ, защото нямаме стратегия. Всъщност, както каза и Васко, на практика
ние вместо да си подсигурим зимата и ако ще след това да мерим по-евтен газ да продадем този, ако трябва, на практика ние се решаваме от всякакви възможности и се опитваме да някакви решения да постигнем с Газпром, които са абсолютно несигурни. Наистина гоним дивото в тази ситуация. А цената колко ще скача? И битовия потребител доколко ще усети? Не, че вижте, ние сме... И това, което искам да кажа нещо много важно. Тук се нагнетява изключително много напрежение с това, че газът е нещо, най-важното нещо в икономиката. Значи ние сме от страните с най-малка зависимост от газ. И имаме АЕЦ, който съответно ние не произвеждаме ток от газ и на практика всъщност нямаме такава голяма зависимост. По тази причина няма как това да е някакъв фундаментален проблем за икономиката, както се опитва да го представят. И газ ще има, ако трябва, ще бъде субсидиран от държавата, ако стане прекалено скъп, както правят други държави. Но не може просто за такива неща просто да се представят нещата като хаос, разруха и на практика да предпоставят едва ли не Газпром като единствен доставчик на България в ситуация на война с Русия, в условията на изключително несигурни доставки и на висока цена. Ето това е безумието, което реално виждаме в момента, че се случва в българската политика. Добре, господин Начев, финални думи от вас. Газова криза и цени за битовите потребители. Битовите потребители са достатъчно защитени от към електро- и топлоенергия. Бъдете сигурни, че ще се намери формула, по която да бъдат защитени и тези, които потребяват газ за домакински нужди, отопление и така нататък. Но ние сами си правиме екстраполираме сложното да стане още по-сложно. С този вариант на несигурност от днес за утре да доставяме газ. Бъдете сигурни, че цената от тук на седне до края на зимата ще върви нагоре и в същото време от октомври месец ние ще започнем 30% от газа, който потребяваме, да бъде на най-ниската цена в Европа. 30 евро за мегаватт час. Няма друга държава, която да получава 30% от газа си на такава цена. Въпреки всичко, ние усложнихме до максимум нещата, отказвайки едни сигурни доставки и търсейки на пазара от днес за утре да покриваме останалата част. Да, газ има, разбира се, ще бъде на изключително неизгодна цена. Благодаря ви, господин Начев, за това, че се включихте в този разговор. Хубав ден да имате. Господин Кънев, благодаря и на вас. И ви очаквам отново в нашето студио. Надявам се да е било интересно и най-вече полезно за нашите зрители, за да се ориентират наистина от тази лавина от изказвания, предимно политически, между другото, което не винаги в експертните теми е много добър знак. А особено като прибавим и предстоящите избори и става чудесна картината. Уважаеми зрители, останете с нас, кратка рекламна пауза и продължаваме. Ще си говорим за инфлацията и за това да харчим ли спестяванията си, къде да ги инвестираме, да си купуваме ли нова кола, да си купим ли нов апартамент и жилище или да държим парите си в банката, например. Изобщо тази инфлация до какви ситуации ни поставя. Всичко това обаче предстои след рекламата.